среща с любия ден. Когато ти ще си далеч от мен, то ще дойде най-щастливия ден. Когато ти ще си далеч от мен. Yes! Здравейте, приятели! Най-накрая, най-накрая Борислав Михайлов подаде оставка. Ей, толкова много време вече го чакам това нещо, сънувам как умира и се чудех кое е по-добре, да вземе да умре той Лечков или да подаде оставка. В интерес на истината щеше да е по-добре да умрат. Не за друго, ами до последно сега ще се съмнявам, абе той човек ще му приемат ли тази оставка, ще се върне ли случайно. Той иска заместници да си сложи миличкия той. Не искам повече тия хора въобще да се занимават с водо, да отидат в Анадола, некъде да отидат и... Повече да не идват въобще в футбола, да... Футбол им е толкова чуш и днеска го слушам тъпотите му, хайде да ги чуем и така да реагираме, да видим какво говори този гаден идиот. Здравейте, тук ми изглежда по-нормално. Да може да общуваме. Какво ти изглежда нормално, ти си за бой? Последните дни. На какви последни дни хората те мразиме? Той всичките подадат оставка. Ще ви кажа само някакво думи. Естествено, че ще подадеш оставка. Това, което се случи и се случваше последните две години, как се върнах, така че моля за вашето внимание. Откакто се завърнах начало на футболния съюз, аз, ръководството на футбола, цялата администрация на съюза и всички участници в футболния процес бяха подложени на нечуван натиск, постоянни критики, клевети, лъжи и агресия. Глупости. Въпреки това, за сравнително краткото време, изпълнихме голяма част от целите, които заложихме в 4 години. Изпълниме една база, направихте. Която беше приета на последния конгрес, който спечели. Толкова и направихте. Да, националният отбор не се представи на ниво, на което всички искат. Той е под ниво. Когато става въпрос за топка, няма как да се дадат гаранции за успех. Всичко останало, което е зависело от мен и ръководството на футболния съюз, е изпълнено. А именно, българският футболен съюз е една от първите напълно дигитализирани федерации в Европа и в света. Какво се опитва да каже тук? Какво се опитва пак да си изкарва зелени точки тоя, бе? За което получихте отлични оценки както от FIFA, така и от UEFA. Изградихме система за развитие на таланти и модерна методика, която предстои да бъде представена публично през декември. Подобрихме състезанието по чапчета на БФС, за да може все повече млади таланти да могат да се докосват до мъжкия футбол. Големи таланти, да конкуренция на всички нива. Супер сме. Инвестирахме време, усилия и ресурси в женски и масовия футбол. И в това българското първенство да бъде максимално атрактивно, което е видно. Много атрактивно, много атрактивно, наистина. Седмият отбор играе. Ама седмият отбор играе за баражи в Европа, а шестия не знам за какво играе. Четвърти, пети и шести не знам за какво играят. Наистина. Кажете ми, не знам за какво играят. Къде го има това? Вие нормални ли сте, бе? Къде го има това първенство? Не е важно. Обръчахме всичко с идеята да помогнем на клубовете, заради които успяхме да подпишем анекс за телевизионните права, което приходите на клубите ще нараснат с над 30% в рамките на действащ дълг. Не, вероятно. Установихме партньорски отношения с изключително сериозни компании, които се обвързаха с БФС. Именно кои са тези балъци, бе? Кои са тези балъци да се обвързат с БФС, бе? Той е срам, бе. Той е срам. Продължихме инвестициите в национални проекти, за да изградим успешно да спонсорираш национална дълга. Той е срам. Само плато завръщане на само от 2 години са въведени в експлоатация 19 терена, а още 3... Бебе, майсторе, бе, къде е половината, не прича на нищо. Както обещах, организационната структура на БФС бе обновена с млади, кадърни и работещи хора. Къде сте, бе? Къде това направихме, щяхме да подчертавам, щяхме да направим още повече, ако не се... Не правете, моля ви, моля ви, не правете, моля ви, изчезнете в Анадола с еднопосочен билет, не се връщайте, ма никога повече. Кой да бере круши, нищо повече не му каже, или домати, или каквото иска да бере, нещо да се занимава с нещо друго, футбола, му идва малко в повече. Никога повече. На българското общество. На базата на всичко казано обаче, аз се чувствам истински горд от постигнатото. Аз се чувствам, вика, истински горд от постигнато. Верно, верно, Боби. Първи сме, Боби. Верно е, първи сме. Ето, сега ще видиш как сме първи.
Ево, Боби! Ево, след Бахрейн и Йордания сме и Замбия. Много сме добри, наистина, Бобка! Ето, първи сме, Бобка! Браво, Боби! Ето, България е първа! Първа! Първа сила в света! Ало, какви сме невероятни! Първи сме отзад напред! Ево, Боби, ти си номер едно. Много, наистина постигна много. Благодаря на целия ми екип за здравите нерви и за упоритостта. Това не може, че това, бе. Макар и в ненормални условия. Това са факти, а срещу фактите никой не може да каже каквото и да било. Къде са фактите? Благодаря, няма да отговаря на въпроси. Имате оставката ми, която е и благодарение на вас. Нито един клуб не ми иска оставка. Нито един клуб не му иска оставката. А колко клубове спря от участие в първенствата, в избора, трябваше да се пререгистрират, като се пререгистрират и не им дават право да гласуват. Колко хитро. Който е срещу него, директно черта, след това този клуб трябва, за да участва, да се пререгистрира и при пререгистрирането няма право да гласува. Колко изгодно, Боб. Бобко, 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 колко си гаден ти, човече. Нито един клуб. Айде напишете по един коментар дали е така. Дали клубовете го искат то. Те не избират не футболните хора, а футболните делегати. Футбол е за феновете, но футболните делегати са тези, които работят ежедневно за футбола и те избират президента на футболна клуб. Така че ви пожелавам да не се намесвате в избора на следващия президент и да бъдете много по-щастливи от толкова. Ма вие постоянно се мешате, бе. Вие постоянно се мешате. Сега ще изключите отборите, които са срещу вас. Знам аз. Сте били с мене. Вие вземете, сложите Лечков и някой такъв идиот. И после ще се чуеме. Лечков даже още по-нагъл. Я да чуеме тук какво става. Естествена личност в България е този феноменален Боби Михайлов, който през годините многократно е бил своя герой и на нас от господарите. Съм бил 70 мача капитан на България. Е, вероятно. Уникален, феноменален си Бобка. Голем танцор, номер едно. Вземи си, ходи си, играй танците, пуши си пурата и не се занимавай с глупости, майсто е. Искат доставката към нас обърна представител на футболен клуб, получил наказание именно заради критичното си отношение към БФС и Боби Михайлов. Чуйте. Проблема е следния. Първо, в момента се намираме пред Министерството на спорта. Имаме среща с министъра. Ние сме от така наречените изгонени клубове, които неправомерно бяха изгонени. БФС се намери някаква причина да не изгони. След това ни казаха, вие може да се върнете отново, но като пререгистрирате дружество, като тяхната цел. Да, за да не може да го е споменавал и Бербатов, и много хора, които са позиция на БФС, тяхната цел е ние да бъдем върнати, но без право на глас. Тоест, махат наведнъж, затова, че имаме мнение, затова, че ни харесваме сегашното управление. Измисляха си някакви нарушения, които са абсолютно неправомерни и водим дела за тях в съда в момента. И казват му, след това може да се пререгистрирате и да се върне наново и да участвате в нашите първенства. Но връщайки се, ние нямаме право на глас на предстоящ конгрес. А защо всъщност изобщо се стигна до тук? Какво му правихте, че подразнихте лъвовете от БФС? Участвахме на един конгрес, на който сметнахме, че ние правилно да участваме и не сме съгласни с всичко, което се случва в българския футбол. Знаете, че в момента не знаем дали ще има мач на националния отбор и къде ще се играе. Поводите са хиляди, но нали да ни изпадаме. Просто ние се изразихме гласно мнението, че не искаме това ръководство и искаме промяна. Абсолютно. Кога се случи това? Никой не го иска. Ами това беше на конгреса сега, да не, през май месец, който беше, мисля, че 22-а година. А как се развиват събитията около вашия клуб последните дни? Последните дни бяхме наказани за нещо, което за мен е смешно и парадоксално. Председателя на БФС Бургас Димитър Костов, бившия съдия. Доколкото имам информация, на него му е народено лично да накаже нашия клуб, защото в 18-та минута протестирахме с още един клуб, отбора на ФК Камено. Бяхме седнали на земята и публиката викаше оставка и демонстративно изкарахме топката извън терена и бяхме седнали на земята. Съответно, всички са запознати, че това е наша инициатива. Аз благодаря на колегите от Камено, че приеха и съдействаха. Доколкото знам, на още 2-3 места последната седмица това се е случило и
те се търсеха причина и да наказаха с 250 лева и ние решихме да им платим с монети. Защото точно сме така, право бе момче, с монети. Общините ни не подпомагат, ДФС по никакъв начин не ни помага. Нито. Аз ще ви дам, имам жълти стотинки между другото. Ако иска някой клуб да си плаща с стотинки, ще намера жълти по една, по две, по пет и он много. И въпреки това, когато ние не слушаме, или не сме удобни, сме наказвани или с изгонване, или с глоби, или с натиск от всякакви инстанции. Какво бихте призвали лично Боби Михайлов и останалите от ръководството на БФС? Добре! Най-накрая ама да изсетне лампата, че трябва доброволно да се подадат с оставка и достатъчно, 18 години стига. Има много... Значи ако вземе да изчезнат, да вземат да пукнат, това си е национален празник. Това трябва да се обяви. Това не е, няма как да е траурен ден. Това си е национален празник. Защото това са най-наглите хора в държавата. Виждате... Даже аз съм на мнение, че Лечков е по-зле от Боби Михайлов. Наистина. За първи път те успяха да направят, между другото, нещо гениално. За първи път успяха да обединят всички агитки, абсолютно всички. Без пристрастия хората са против това ръководство. И в момента ние ще влезем при министъра да му обясним коя е ситуацията, защото ако това продължава така, обществената, футболната общественост в България е готова на протести и пред министерството, и да затваря магистрали. Това не може да продължава. Матча на националите е в четвъртък, днеска е вторник и още не се знае къде ще се играе матч. Господин Михайлов, моля ви, най-накрая отидете си оттам. Това е преди не протестите. Е то клип. Също. Няма да помогне на никой. Преди, след СМР. Айде, здраве. Искам, приятели, отново ще се опитаме да намерим представителите на БФС и най-вече Боби Михайлов. Чакайте вие да намерите. Еми, значи днеска е един светъл ден, но не до тогава, до когато я нямаме официално тази оставка и до когато видим какви заместници ще има, защото тия хора, имам чувството, че няма да пуснат кокала. Ще си слагат техни хора, ще си изключат отбори и ще си правят каквото си поискат. Димитър Бербатов е една много добра алтернатива, както Мартин Петров и Стилян Петров. Хората не са крадци, имат възможности, живяли са на Запад, имат добри познания за футбола и са едни много интелигентни хора. А останалите, всички свързани с Боби Михайлов, нито един не става. Ама нито един. Дали ще дойде друга алтернатива на Бербатов, с която да бъдат конкуренти? Окей, нека дойде. Но дано да не е сложен човек от Боби Михайлов. Това е най-лошото нещо. Това от мен. Казах си мнението. Мраза ги. Мраза ги от дъното на душата си. Ми е така един голям любимец, кавички, супер симпатяга, супер готин човек, пич на место, не е корумпиран, мъжкар и така нататък. Човека се казва Наско Зунов, безподобен, безпардонен мръсник, ужасен, гад, бляд, гад. Аз затова казах не случайно, ако ги сложа долу на бесилото, аз ще мрит на столчета, да знаете. Кой е най-щастливия ден, когато